Сега, когато вече знаете как се местят и как се взимат фигури, как се обявява шах или мат, как се прави рокадоян пасан, вече можем да обсъдим истинска шахматна партия. По време на игра няма да може да ви се подсказва и вие ще сте задължени да мислите и вземате решение да пресмятате ходове. Преди всеки ход ще трябва да се запитате, мога ли да взема фигура или да дам шах на противниковия цар и така нататък. Ще трябва да изработите своя мисловен алгоритъм. Именно на такива мисли отговаря шахматиста по време на партия, докато тече определеното за това време. Също така следенето на противниковия замисъл и идеи могат да ни помогнат да направим по-добър ход. Понякога това е лесно. В случая топ на H8 мат. Понякога ще е трудно да се ориентираме за най-добър ход, както в случая. Да разгледаме следната позиция. В тази позиция черните имат преимущество цели 3 пешки повече и решават да разменят дамите, защото могат да реализират преимуществото си. Но правейки ход D4, черните пропускат, че са оставили царя без защита, забравяйки, че безопасността на царя е на първо място. Какво тук правят белите? Те виждат грешка и обявяват шах и мат. Дама на E8 мат. Такъв мат се нарича мат на последния хоризонтал. В тази позиция след хода топ на A1 шах може да ни се стори, че можем да защитим царя с топ на E1, но това е грешка. Ако се огледаме, офицер на H8 взима топа и белите доиграват партията с преимущество. Офицерът по диагоналът взима на A1. Какъв ход е най-добър в тази позиция? Да, топ на А8. Това е правилно решение, но шахът е игра с противник. И ако забелязвате черната дама на B6, която прави шах, дава шах и ние сме длъжни да съхраним царя си. Следва цар на H1, черните трябва да внимават да не бъдат матирани. От топът на какъв ход ще продължите за белите в тази позиция? Изхождайки от нашето правило, търсим атака срещу противниковия цар. Такава е възможна. А7 на А8. Произвеждаме в дама и се получава двоен удар срещу царя и коня. Царят е задължен да избяга. Дамата взима коня на C6. Не е лесно, но е възможно да се научим да правим такива ходове.